Здравейте, дами и господа, в студиото сме на телевизия Добрич с колежката Валентина Добринчева, тя е журналист в Дарик Радио Добрич. С нея ще си говорим за коледните пости, които стартират днес и ще приключат на бъдни вечери Коледа, когато ще отрупаме богати празнични трапези. Казвам добре дошла на Валентина Добринчева. Добър ден на вас и на зрителите на телевизията. Поканих точно нея да си говорим по тази тема, защото тя е млад човек, който доста време спазва постите и се надявам от нея да научим точно какво е мотивирал, от колко време е започнала да спазва тази традиция. Да започнем с това. От колко време наистина спазваш тази традиция? Със сигурност не е било постоянно, нямам точни спомени, но още от студентските години се впечатлих от мои приятели, които я спазваха и започнах да го правя, дори без много ясно съзнание. И тогава не мога да кажа, че бях ортодоксално вярващ човек, който ходи примерно редовно на служба, но вече доста време ето че стана, че спазвам. Дори в последните години, понеже съм и по-запозната, повече съм чела и повече съм разговаряла с свещеници, знам и повече по темата. И затова и приех разговора, може би, надявам се да бъда полезна и да може някой друг да реши също да прочете повече най-напред, а пък за самото постене е наистина така дълбоко лично решение. Така, казваш, че самото постене е дълбоко лично решение, какво обаче те мотивира? И да се върнем пак в студентските години. Повече нещото, което те накара така да пробваш. Бяхме на едно събиране и едната от моите приятелки, която беше там, тогава казаха, че не може да яде всички от нещата, защото пости. На мен не стана много интересно какво е това и тогава полюбопитствах малко и установих, че не звучи като нещо правилно, което човек е хубаво да направи и той. И тогава опитах, не е чак толкова трудно. А иначе след като сега вече знам повече, със сигурност е важно това, което казват свещениците, че е добре човек да си даде сметка защо го прави, добре е да разговаря с свещеник преди това, добре е да знае в какво състояние се намира здравословно, дали може да го понесе, защото има дори една книга на Херман Хесе, тя се казва Сетхарта. Там питат главния герой какво можеш да правиш, той казва, мога да постя. Тоест, това си е вид изпитание, това е някакъв вид умение. Трябва човек да има нагласата и към себе си, и спрямо това, което предстои да направи. Наистина е много важна нагласата и аз по този повод те попитах какво те мотивира. Може би наистина трябва така сама да свикнеш с тази мисъл, че ще подложиш на изпитание не само тялото си, но и духа, защото постите са не само лишение от определени храни, но и изпитание на духа, пречистване, може би. Ти каза, че разговаряш по тази тема с духовници, т.е. се стремиш да правиш всичко по правилата, може би, или по основните. Ами да, има правила, те са разписани, написани, може човек да ги намери, да ги види, кога точно, в кои дни, как се повелява да се спазва поста. Разбира се, в повечето случаи духовниците казват, че е най-важен не хранителния пост, а вътрешния, този, който всъщност неговите задачи са отново в известен смисъл ограниченията, лишенията. Да избягваш да правиш неща, които обичаш много. Да си спестиш някакви забавления, може би малко повече да се затвориш в себе си, по-малко да се срещаш с хора, ако това е така голяма част от твоя живот. Да си забраниш някои неща, които много обичаш, защото наистина света започва да изглежда по един по-различен начин, когато преминеш през някакъв вид изпитания. И примерно един от свещениците, с които съм разговаряла, казва, че трябва да се лишиш от любими работи. Ако любимото ти е месо, да не ядеш месо, но пък ако любимото ти са зеленчуци, по тая логика трябва да се спестиш зеленчуците. Но по принцип е прието да се премахва блажната храна, защото тя е най-изкушаващата. Между другото, и според повечето аскети, отшелници, всички тези светилци, които
споменаваме непрекъснато в различни църковни празници, много от които са оставили страшно много писания и съчинения, писма, най-различни произведения, може да се види, че наистина хранителното въздържание е един много труден подвиг, оказва се. Както, примерно, много труден подвиг е да се лишиш от суетата, от самомнението, даже по-скоро от тази гледна точка на суетата, от самомнението. Да не си казваш колко добре го направих, колко добре се справям, колко съм велик, колко съм прекрасен. Може би тези две неща са едни от най-трудните в подвизите по стълбицата, да се изкачиш към това да бъдеш съвършен, да кажем, да се справиш по възможно най-добрия начин. Така че никак не е за подценяване поста, който може да ти бъде в услуга, да опиташ нещо, което хем е трудно, хем не е чак пък толкова голямо препятствие. Много е важно също смирението, да опиташ да претеглиш много пъти едно нещо преди да му даваш оценка, да бъдеш малко по-замислен през тези дни. И зависи на всеки какво му помага, за да ги постигне тези неща. Всеки си избира, може би, някакъв свой път по-различен. А ти какво избираш за себе си през всичките тези години, когато си спазвала постите? От какво се лишаваш? Ами, правя го това с храната, както си е разписано, даже от няколко години. От зеленчуците или от месото? От месото, макар че наистина повече обичам зеленчуци. От няколко години дори, ние сега сме в началото на един пост, който не е толкова строг. Защото във Великденския пост има много по-сериозни ограничения. Там има една първа седмица, в която не се разрешава топла храна с мазнина. Въобще там трябва да ядеш. Тоест, това е някакъв вид суровоядство. Много интересен ефект, защото след като прекараш 5 дена по този начин, всъщност и най-простата гозба ти се вижда невероятен благодат, да, и невероятно вкусно. Точно така е. Един мой приятел, който беше пътувал в Атон, ми разказа как е преоценил трапезата на монасите по време на постите, колко семпли работи могат да бъдат наистина невероятен благодат и много вкусни, когато ги ядеш в такъв момент, когато се лишил. Знаем, нали, основно халва, примерно. Там си правят универсален десерт, който съдържа орех и сушени плодове и мед. Всичко това се разбърква в някакъв съд, който е постоянно на масата и може да се взема. Все пак е важно човек да се следи здравето. Ако не се чувства добре, разбира се, прекъсва поста. Не, както казват свещениците, Господ не иска ние да страдаме чак толкова. Наистина това е голям подвиг, 40 дена да не ядеш много видове храна, влажна храна. Така че човек трябва да се самонаблюдава, да преценява как се чувства и да не се чувства зле, разбира се, в никакъв случай. Най-важното е как се отнася към околните. Това е, може би, така наречения духовен пост. Как се отнася към себе си, как се отнася към околните и в крайна сметка как се отнася към голямото нещо, което всички ние се чудим какво е, къде се намира, как да го наричаме и което по някакъв начин се опитваме да постигнем в нашия живот, да се отговорим на въпросите. Кои сме, какъв е смисъл от нас, къде отиваме. И при всички случаи поста ни доближава до отговорите на тия въпроси и ни дава шанс да го постигнем. А ти, след като спазваш тези пости, какво получаваш на среща? Минал от тези 40 дни, предполагам, си правиш една такава равносметка за себе си. Как се чувстваш? От какво си се отърсила? Ами, поста има определена цел. След като човек се пречисти по този начин, предполага се, че в това време не е завиждал на никого, не се е суетил, не се е карал с никого, не е отправил някакви заплахи, нападки, не е крал и така нататък, нали, да е изпълнил всички тези условия. И освен това, да е различно се чувства човек, когато не яде толкова време месо, уверявам ви, наистина има разлики. Не мога да го обясня, това са някакви неща, които са над, нали, света, в който живеем, над нас и наистина се чувства особено. Има ефект. Както ви казах, още първата седмица човек почва да се чувства различно. По-укрилен. Със сигурност има разлики, просто трябва всеки да опита, за да види. Наистина ми е много трудно да го преразкажа. Но всъщност крайната цел на това е човек, който е съвършено пречистен, надяваме се по-добър, по-добре дал си сметка за това какво иска, за себе си, за хората около себе си.
всъщност отива на... Винаги има в края на поста голяма служба и хората там се причастяват, като преди това, разбира се, изповядват, с което вече причастването е тотално, защото там си задължен, там е повелено да кажеш всичко, което си направил и преживял на този духовник, който си избрал да бъде твой водител по сложния път, да, на твоето собствено изграждане и справяне с живота. Така че много е важно това. Трябва да се отдели подобаващо време на изповед, тя да се направи при специални обстоятелства, тя не може да се прави къде да е. Да не се прави така много набързо, по възможност човек да се подготви за нея. Има много специална подготовка, има достатъчно материали в интернет. Хубаво е хората, като пристъпват към каквито и да било таинства. Струваме се, че много от тях ходят на кръщенета и на венчавки, без дори да прочитат къде отиват. Много е редно, след като отделяме толкова много време за информиране в наши дни, да вземем да обърнем внимание на такива четива. Поста също е добър момент за това нещо. Тези съчинения, за които говорих по-рано, на различни свети отци, има някои, които наистина са малко по-сложни, малко по-трудно достъпни, както например едно от най-популярните е лествицата, стълбицата на изкачване към съвършенството. Тя наистина е трудно за четене. Но, например, писмата на свети Антоний са изключително достъпни. Може всеки да ги чете съвсем спокойно. Такива четива, според мен, биха помогнали на всеки да се чувства по-добре, да си отвори очите и може да изпълни поста и с такова съдържание. Твоите стъпки какви са били през годините? Първо си се отказала от влажната храна, когато си била студентка и постепенно си се обърнала към духовниците или как? Ами, за съжаление, знаем, че сме расли в едно време, в което не всички семейства възпитаваха достатъчно добре духовно своите деца. За жалост, в много от българските къщи въобще не се е говорило, според мен, за важните неща. Ако щеше прощичкият въпрос, не само за църквата и за религията, но дори как се чувстваме, на къде вървим, как да осмислим нашето съществуване, нали, какво е Господ или Вселената. Просто тези разговори бяха табута, хората не се занимаваха с тия мисли. Там, където пък и връзката с селото, може би е допълнително прекъсната, защото може би по селата в някои домове е било запазено малко по-добре това като традиция да се говори за тези неща, може би да се чете от Библията, но аз не съм расла в такава среда. И всъщност предполагам, че повечето хора рано или късно в живота си проявяват някакъв интерес към това какво се случва в храмовете. Просто трябва да дойде момент, в който да се срещнат с точния човек, с книгите, с собствения си интерес към тези неща. Да намерят начин да го открият, да го разберат за себе си, да разберат за себе си какво от това им трябва, какво от това ги ползва. Знаем, сега се говори много и за най-различни аспекти от самосъвършенстването в най-различни сфери, включително и хранене, дънов, ако щеш, каквото и да е. Това за мен е по-добро, отколкото нищо. Разбира се, някой, който е така по-ортодоксален християнин, не харесва сигурно такива разговори, такива гледни точки, но по-добре е хората да се занимават дори с това какво е полезно да ядат, отколкото с нищо. Да направят нищо. Така че и това е добра възможност. Всеки има свой начин да ходи в храма. Някои хора казват, че не искат да ходят в храмовете като такива, каквито са те построени. Библията е казана, че можеш да се молиш и в къщи на затворен, някъде на скрито. Всеки намира своя начин. Под звездите, на открито, сутрин рано, при изгрева на слънцето, както са казали, че е много важно да го посрещаме. Няма да те направи по-лошо, по-малко вярващ, според мен. Всеки заслужава на уважение към неговия начин на вероизповедание, да го кажем, примерно. Как реагира твоето семейство на това, което ти правиш? Дали ти помагат или се налага така непрекъснато да им напомняш защо го правиш? Или пък и те се включват в всичко това? Различни са всички семейства. Аз съм водила такъв разговор с духовник, за да ми обясни как трябва да се случват нещата. Той казва в статата апостол Павел, че трябва да... Ако семейството се състои от атеисти вярващ, вярващия трябва да вярва за двама.
Така че не е задължително да разчиташ на подкрепа винаги. След като имаш добро обяснение, добра мотивация ти защо го правиш, можеш да опиташ да направиш съпричастни хората, които биха могли да го направят около себе си. Но може би трябва да е внимателно, не натрапчиво. При мен е забавно. Имам голямо дете, с което много трудно се говори на тези теми. Тя се отнася по един много прагматичен начин. Разговорите са на ниво сборват ли се религията и науката. Като отговора на този въпрос е не. И съм говорила с много хора, които се занимават с наука на тая тема. В никакъв случай те не са антирелигиозни и не отричат съществуването на нещо голямо, което всъщност въплащава целия смисъл ние да сме тук. Така че много е интересно и винаги има смисъл да се водят такива разговори за важните неща. Те са си най-важни. А опитват ли се вкъщи да те изкушават по някакъв начин? Не. Свикнала съм с това да другите хора да си приготвят нещо различно. Не се изкушаваш? Аз да се спазвам. Да, вече съм така. Тя вътре в съзнанието ти? Ми изключвам го и някак се настройвам. Разбира се, ако има нещо много специално, просто така го преживявам по някакъв начин, но след като минат постите, има много моменти, в които човек може да си достави всичко това, което е пропуснал. Хубаво би било на по-малките деца, които по-лесно възприемат, без да им се натрапа и без да бъдат задължавани каква религия да изповядат, просто да им се говори за всичко това, което съществува около нас. За различните гледни точки, за различните аспекти, за различните възможности. Те много добре възприемат Библията, аз това просто го виждам от собствен опит. Разказана, пренесена, подобаващо, с всички истории от Стария Завет, правилно разказани пък посланията на Христос от Новия Завет. Те имат силна чувствителност за това и много правилно го възприемат и има нужда от такива занимания в училище, да им се намери правилната форма. Но може би така с участието на всеки учител, поне в началния етап, има такива достатъчно свободни минути. Хубаво е да присъстват тези разговори за смисъла на Вселената в какъвто и да е аспект. Така и да те питам, тъй като днес е първият ден на коледните пости, как започна той при теб? От какво се лиши в този момент? Всъщност нищо не съм яла от този момент. Освен, малко ще прозвучи тривиално, но примерно маслините са много хубаво нещо в времето на пости. Да кажа се пак, че в рождественските пости първата седмица е по-строга, което, както казах, за разлика от великденските, не означава без олио. Това означава само растителна храна с растителна мазнина. Разбира се, всякакви животински продукти са забранени, но този пост допуска консумацията на риба, с изключение на тази първа седмица, която тече в момента до 22 ноември и последната, която пък е между 20 и 24 декември. Този пост не се движи, той е фиксиран, винаги започва на 15 ноември. Така че на сряда и петък знаят християните, че са дни, които са напълно постни. Те се постят през цялата година от хората, които се отнасят сериозно към това. Така че сряда и петък се изключват рибата, но примерно събота и неделя може да се пие вино. Питала съм и свещеница за това. Дори във Великденския пост в нестрогите периоди се допуска. Ако има, разбира се, това е много важно, може би да се каже. Ако има празник, ако някой има рожден ден, по-добре да се изяде неговия шоколадов бомбон, нали, разбира се, не да откажеш, защото постиш. Не бива да се фокусира върху постите. Да. Не бива да сме крайни, не бива да се фокусираме по начин така, че да привличаме прекалено много внимание. Не бива това толкова много да се коментира. Ако сме на гости, по-добре да не го споменаваме, да се съобразим с трапезата, която предлага домакинята. И не бива да го изявяваме като някакво наше преимущество. Това е много важно също да се спазва. Тоест да го правиме, но примирено, скрито, по някакъв си такъв начин, не да демонстрираме. Внимателно, в никакъв случай да не демонстрираме. Освен, може би, с цел да накараме и други хора да се замислят и по някакъв начин да си обърнат внимание към себе си, но трябва да е много дискретно и само там, където знаем, че би имало ефект. Това също е много важно. Ако усещаме, че нещо някъде не вирее, оттам идва
приказката за бисерите и прасетата не бива просто. Не бива. Когато не се получава, не бива много да се чука на тая врата. Няма смисъл. Това, което аз имах като въпросчета, ги изчерпах. Ако ти имаш да кажеш нещо допълнително, което съм пропуснала да питам, пак казвам, сега е момента. Единствената причина, наистина много ми беше трудно да приема тая покана, единствената причина беше, че наистина се надявам да сме били полезни на някой, който може би не е достатъчно запознат или мисли, искал, пък дали да почне, не, дали да не е бил наясно защо точно се прави. Изобщо не засегнахме темата за диетата, но в никакъв случай това не е диета. Напротив, трябва много да се внимава с него. Не мога да кажа, че дава до слаба. Няма такова нещо. Така че физическият ефект е минимален. Много други важни неща се случват в този период. Той е просто един малко по-тих, малко по-средоточен, малко по-умислен, защото после следват големи празници и на тях трябва да ни се обърне подобаващо внимание. Добре, много ти благодаря за това участие и аз се надявам наистина да сме били от полза на нашите зрители. Това беше всичко, дами и господа. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. Само сега, до 31 декември, безплатен монтаж на системи с два датчика. Доверие се гради с доказан опит и качество. ВСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.